Здравейте всички, аз съм Готика 47 от Warhaze TV и се оказа, че Теплин, които правят любимите ми рутери, са започнали да продават и много яки пауърбанкове и бяха достатъчно мили, за да ми предоставят модела PB50 за ревю. Сигурен съм, че всеки, който гледа това ревю, има проблеми с живота на батерията на телефона си, като лично моя Xperia Z Ultra едва ми задържа един ден без да трябва да се зарежда. Сега по традиция трябва просто да разгледаме кутията. Отстрани може да видим спецификациите на батерията, като размера и който е показан в милиметри, капацитета и който е 10 000 мАч и може горе-долу 3 пъти да зареди телефона ми. Факта, че батерията може да се зарежда на 2 ампера, това, че единия изход зарежда на 1 ампер, а другия изход зарежда на 2 ампера, ако телефона или таблета ви ги поддържа. Имате и други екстри, като интелигентно зареждане, каквото и да е това. Защити, както повечето стандартни батерии, най-вероятно от прегряване, презареждане или разреждане. Индикатор за батерията, колко е зареден. И факта, че батерията е полимерна, която я прави много по-безопасна и по-тънка. Сега нека видим какво има в кутията. Батерията е големичка, но все пак доста тънка, така че лесно ще се побере във вашия джоб, раница или чанта. Както виждате, изглежда доста стилна с черното си матово покритие, което, както винаги, за мое щастие, не събира пръстови отпечатъци. Отдолу, разбира се, имате логото на TP-Link и трите порта, като един я зарежда на 2 ампера, другия на 1 ампер и имате входа, където може да зарежете самата батерия. От лявата страна имате бутон, който при натискане ще ви покаже на колко процента е батерията ви чрез тези 4 зелени светодиода. За мое щастие, те не светят супер силно, така че ако искате да проверите нивото на батерията си в тъмното, няма да ослепите всички около вас. Само да спомена, че в кутията има и други неща, като например това опътване, което никой няма да прочете. Един доста къс микро USB кабел, който ще ви помогне да се зарежете нещата. Хубаво е, че идва в комплекта. Никой не се оплаква за кабели. Не е най-добрият кабел, но е доста хубав. И да, зарежда, пробва го. Имате още Technical Support неща, които никой не чете. И едно доста добро, хубаво направено опътване, което обяснява точно как работи батерията с много картинки. Но за жалост е на английски, така че ако не знаете английски, съжалявам. За финал имате и, разбира се, малка турбичка, в която може да държите батерията си или жълтиците си, защото в днешно време абсолютно всяка технологична джаджа трябва да идва с малка турбичка, която не мога да се оплача. Готвен е. За да тествам дали батерията наистина е 10 000 мАч, реших да използвам ето този супер ефтин китайски USB волтометър и амперометър. Не съм сигурен колко е точен, така че може да приемете резултатите с малко скептицизъм, но това е най-доброто нещо, което успях да намеря за тестовете си. След цели 10 часа зареждане чрез зарядното на телефона ми, успях да стигна до 9700 мАч, което не е точно 10 000, но както знаете, батериите имат загуби, така че според мен това е много хубава батерия и не ви лъжат за капацитета й. Реших да тествам и ампеража на батерията, но за жалост нито едно от зарядните у нас не можа да тръгне да я зарежда на 2 ампера, така че ако не искате да я зареждате 10 часа, ще трябва да се намерите по-хубаво зарядно и ще я зареждате само 5. Другия проблем, който имах, е, че нито един от телефоните, слушалките, камерите и дори другите батерии, които притежавам, могат да се зареждат на 2 ампера, така че за жалост втория порт, който трябва да е за бързо зареждане, не можеше да бъде използван на максимума си в това ревю. На кутията пишеше, че батерията има защита от това да дава на късо и аз реших да го пробвам, тъй като много от ефтините батерии, които са на пазара, нямат тази защита и буквално може да се зареждат сами, ако ги включите ето така, но както виждате тук, когато ги включите, всичко угасва. Така че да, реално батерията има защита от това да дава на късо и се спира, което е много добре. Другото нещо, което пробвах е ето тази ефтина USB лампичка. И хубавото при нея е, че тя изразходва много малко енергия, така че ако тока ви спре, може да я включите в батерията си и да имате няколко часа светлина, без да трябва да си използвате батерията на телефона. Тази батерийка беше с мен, докато бях наскоро на Game Ninja евента и с нея успях да заредя телефона си, батерията на малката си камера и дори слушалките си. И докато бяхме на ресторан, дори помогнах на двама човека да се заредят обиращите телефони. От Теплинг ви гарантира, че батерията има защита от прегряване, така че няма да се подпали. Имате и защита от разреждане, така че няма да умре, както правят много от ефтините батерии. И като цяло, вие не искате да си купувате ефтини батерии от този тип, за да зареждате скъпите си телефони. Повярвайте ми, аз имам ефтини батерии и повече от тях са пълен буклук. Така че ако сте от хората, които играят много игри от типа на Ingress или пък просто телефона ви постоянно умира, когато се нуждаете най-много от него, ви препоръчвам да инвестирате в тази батерия и реално в джоба си ще носите няколко заряда на телефона си. Лично аз смятам да я взимам на всички бъдещи евенти, за да задържи телефона си жив, както и малката си камерка, слушалки и така нататък.
Можете да я купите за 92 лева от линка в описанието и ако използвате промокода G47 в допълнителната информация, ще получите 6% намаление и ще помогнете на мен и канала ми. Ако клипът ви е харесал и искате още такива ревюта, може да ударите един лайк и да оставите коментар какво мислите за батерията. Това беше всичко от мен, благодаря, че гледахте и бай-бай!